У нас законът за отношенията дете-родител не отговаря на европейските изисквания. Според мирно протестиращите бащи, семейният кодекс е безнадежно остарял. През 2003 Европейската конвенция за правата между родител и дете е подписана, но до сега не е ратифицирана. Защо България се бави? Чуват ли ви институциите? В някои случаи ни чуват напоследък, като че ли повече, но действията не бързат много държавата с действие. Конвенцията задължава страните членки на Европейския съюз да гарантират отношенията между дете и родител. Ако не се спазва, има санкции. Тази конвенция трябва да бъде ратифицирана възможно най-скоро, защото тя ще помогне на нашите деца. На тези деца, с които ние днес няма да можем да им подарим подарък за 1 юни. Пламен е разделен със съпругата си, а в момента децата му са в Люксембург. У нас над 52% от браковете катастрофират с развод, а в 90% от случаите съдът присъжда децата на майката. Карл вижда детето си по-често, но въпреки това негодува срещу спорния закон. Което на пръв поглед уж родителите са равни, но на практика бащите са дискриминирани в този случай. Детето не е вещ, съответно не би трябвало родителите да имат права върху детето. Според закона у нас майките са по-подходящи да отглеждат малки деца, а бащите по-големи и предимно момчета. Красимир не е виждал детето си от януари, а причината няма развод. Нито мога да го чувам по телефона, нито ми дават възможност да го чувам по телефона, нито да го виждам. А аз имам в момента абсолютно равни права с другия родител, т.е. майката на детето ми. Защото нямат официален развод. Да, точно така. Въпреки мирния протест пред Народното събрание днес, бащите нямат гаранция от страна на депутатите, че исканията им ще бъдат уважени и че ще могат законно да бъдат с децата си, наравно с майките.